Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на House Flipper. Така, идваме на нашия прекрасен лаптоп. Отиваме в нета. И аз имам 93 бона. Къщата, която ще закупя днес е... Ето тази. Къща на много поколения. Оле-ле боже, и това дърво се клати. То ще падне върху къщата, още малко ужас. Бокуци абсолютно навсякъде. Защо се разпръснаха? What? Тук все едно имаше скрита бомба, която избухна малко неуспешно. И така. 3, 2, 1. Мали. Окей. Не е чак толкова зле, мисля. Поне няма боболечки. Има огромен хол с кухня. Това трябва да бъде офис с спалня. Това тук си вече само спалня. Окей, прекрасно. Аз вече имам супер идеи за къщата, но преди да започна, не забравяйте, че ако се нуждаете от компютърни компоненти, може да пазарувате от Ardes, а използвайки промокода PACTA ще получите 3% отстъпка. Също така линк към техния сайт ще може да откриете долу в описанието. А сега, както казах, да се захващаме за работа. Мали, какви са билите с родители? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. И другите кенчета. Мале, колко много алкохол сам. Така, готови сме с боядисването и почистването. И сега първата работа, която трябва да свърша, е да купя едно легло. Но този път искам да е някое, което не съм купувал преди. Да речем... Ето това теди. Изглежда ми хубаво, пък да видим. Купувам го. Как да го поставя? Не трябва да седи обаче срещу вратата. Тем. Така че ще го поставим малко по-така. Да речем ето тъй. Също така тук сега ще ми се отвори вариант за нощно шкафче. И от тази страна също. Гардероба ще мога да го сложа ето така. Тази тук стена. Единствено няма да има къде да се сложи телевизор. И този човек точно това ми казва, че трябва да има. Добре, дайте да речем да го обърнем тогава. Леглото да бъде от тази страна. За да мога да използвам стената от среща за телевизора. Ето така, надявам се да сте доволни сега. Влизам и ви купувам веднага един телевизор на стената. Ето така. Вуаля, готови сте. Само да го изправим малко, че ви е крив. И супер стана. Сега идваме да изберем един хубав гардероб. И мисля, че ето този ще стои добре. Чакайте да видим. Ето така въгълчето. Той е мъничък и се събира. Тук няма да мога да го сложа. Еми да, ще остане ето тук в този ъгъл. Сега хем имам място за нощни шкафчета. Хем мога да сложа и нещо като малка секция под телевизора. Нека се погрижим първо за нощните шкафчета. Ай, този е най-кремавият цвят, който има в магазина. Добре, купуваме от него. Да го лепя ли, да не го ли лепя. Ей, така ще оставя малко разстояние да има. Сега ми трябва и другият тъгъл обаче. Ето този. Така. Супер, стана прекрасно. Само една идея малко по-близо трябва да си. И сега, както казах, ще ми трябва нещо като малка секция под телевизора. Нека изберем най-подходящата. Ето това нещо изглежда тънко. О, не. Не, никак тънко.
Ето това нещо. По принцип е за телевизор. Но тъй като телевизорът е на стената, ще го сложим под него. Супер! Това е добре, че не е толкова високо, тъй като ако има някакво малко ъгълче под телевизора, знаете, че може да прикрие долната част. Аз се дразня, когато покрива дори и ей толкова телевизора. Тъй като преди продадох системата за парното, сега ще трябва да купя нова. Малко се прецаках, защото сега ми излезе малко по-скъпо. Но нищо, аз откъде да знам къде точно ще седим. Нека купим този. Да го монтираме. И след монтажа идва най-прекрасният момент, защото е време за изненадки. Еми, готови сме, надявам се да ви хареса. Сега ще ви покажа. Първото нещо, което виждате е ето това килимче. Нямаше как да не поставя едно килимче пред гардероба, защото никой не обича, когато е пост и е хладно леко да стъпва на ламината, защото той седи студен. Също така добавих тези две колони от двете страни на този шкаф. Добавих DVD плеер. Тук сложих една свещ. Една картинка на котенце, кърпа. Имаме и една книга, папка с документи. Тези двете, това естествено отново не може да се използва. Добавих и цвете, знам, че не е хубаво да има цветя в стаята като се спи, но това е игра, затова не мисля, че има някакъв проблем. Добавих тези двете лампи и това шкафче, което е за жена. Оу, има едно нещо, което се досещам, че трябва да добавя. А така, готови сме. Имаме и завеси. След като сме готови с спалнята, ще се заемем с коридора и с банята, тъй като ако тръгна да оправям цялата къща, просто този клип ще стане сигурно около 1 час и няма да стигна да направя нищо. Затова заемам се с коридорчето, което е по-мъничко, след което банята и може би ще оправим къщата отвън. Коридорчето е готово. Реших този път да го боядисам малко в по-тъмен свят. Сега това, което ще направя, е да добавя осветление. Естествено, добавяме лунички. Ще ги добавя ето така настрани по диагонал. Няма да добавям повече. Мисля, че тези трите са достатъчни. Светят чудесно. Сега, това от което се нуждая е една закачалка. Ще използваме тази стандартната. Ето така. Поставим я тук. Съвсем мъничко стърчи, но няма проблем. Също така ще ми трябва шкафа за обувки, който беше някъде надолу. Мога да използвам този малкия. Ето го и големия. Нека видим той как ще седи. Не. Ще предпочита малкия в този случай. Сега ще видите защо. Има ли някой по-подходящ цвят? Това е бяло, така че нека вземем и това бяло. Ето така го слагам по средата. И няма да прави впечатление, че тук има разстояние, защото и от тук има толкова. Отгоре над него ще добавя естествено едно огледало, за да може хората преди да излязат да се огледат. Но тъй като и това отдолу е бяло, нека и това го вземе бяло. Иначе исках друг цвят, но няма значение. Тук можем да сложим една красива картина. Точно преди изхода. И другото, което можем да сложим е една саксия с цвете в този ъгъл. Ами, макар и мъничко, мисля, че стана доста готино коридорче. Сега е време да оправим и тази грозна баня.
Ами, готови сме с банята, липсват ми само две неща. Първото нещо е килимче. В синьо нека бъде, за да си пасва със стената. Поставям го ето така. И другото е туалетна хартия, тъй като доста често я забравям. Ами, готови сме с банята и мисля, че с абсолютно всичко, тъй като отвън къщата е лъсната, без да я пипам. На мен ми се стори в началото, че е мръсна, но това явно е било сянка от дървото, защото виждате, че ето тук пак се създава някаква илюзия. Но къщата е абсолютно чиста, така че банята е готова, коридорчето също и спалнята ми харесва най-много. Та до тук ще приключвам с днешният епизод. За следващият път ни останаха две стаи, като едната е мъничка, другата доста голяма и ще падне доста работа. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!